Трябва да променим модела за финансиране на сградното обновяване в България, защото до 2050 година имаме над 4 милиона жилища, които трябва да бъдат обновени. Този мащаб се постига единствено и само с много устойчиво и добре планирано финансиране. Грантовите схеми, които сами по себе си са прекрасен инструмент, не могат да осигурят такъв мащаб, не и в някакъв по-кратък период. Затова, ако искаме в рамките на следващите 5, 10, 15 години с много ясен план да се започне масово и мащабно обновяване на жилищния и сградния фонд в България, трябва да включим финансови инструменти, трябва да включим търговски банки, финансови институции, трябва да включим бизнеса в процеса. Грантовете са прекрасни и те трябва да служат за подсигуряване на риск, за уязвими групи, за теми, за които всъщност частното финансиране работи по-сложно и изисква определено внимание.